Тази вечер раздават наградите на кинофестивала Синелибри. Кои са отличените, ще научим сега от Айше Сели, която е на церемонията. Добър вечер! Добър вечер от червения килим на 10-то издание на кинолитературния фестивал Синелибри. Бляскаво беше дефилето по него тази вечер, защото ако има нещо, което беше по-очаквано от заглавията на филмите, които бяха отличени, то това беше председателят на журито, а именно Мария Бакалова. Десетки нейни фенове дойдоха тук, за да я видят, за да се опитат да се снимат с нея или просто за да си вземат автограф. Тя застана пред нашата камера, за да разкаже за това какво я е впечатлило в филмите, които е гледала по време на фестивала, както и за филма Стажанта, който е, може би, едно от най-очакваните заглавия с нейно участие. Чуйте я. Красотата във филмите беше много. Имаше много филми, които са просто буквално като картини. Хубаво е, когато се отразяват проекти от различни държави, с различни бюджети, с различни течения. Има романтични, има драматични, има магически реализъм, има много неща. И точно това беше най-трудното да изберем кой от всички тези филми да поставим на първо място. Сигурност филма, който също така е очакван в България, това е Стажантът, в който вие сте в ролята на бившата съпруга на Доналд Тръмп. Колко смел трябва да бъде човек, за да участва в подобен филм в този момент? Аз смело вярвам, че хората трябва да бъдат смели. Наше задължение, наш дълг е да бъдем смели, бъдейки тук, имайки възможността да творим неща, които наистина ни пука за тях, ти трябва да бъдеш смел. Филма създава една такава провокация за разговори, което според мен е виш пилотажа в изкуството. Ако използваш платформата си да отвориш дискусия за нещо, което е по-голямо от тебе, значи си постигнал целта си. И ние мисля, че го направихме. Тайминга на филма съвпадна много органично и се възползвахме от него. Кой да си в ролята на Ивана Тръмп? Дръзко и отговорно. А тази вечер бяха връчени две големи награди, както и две специални отличия в категориите за игрално и документално кино. Както и самата Мария Бакалова, която е председател на журито, каза, филмът, който е посветен на руският поет Едуард Лимонов, всъщност разказва за това как трябва да бъдеш един изключителен персонаж и да поставяш на фокус с съвременните проблеми на едно общество. Специално отличие получи и филмът Майсторът и Маргарита, една изключително красива адаптация. В категорията за документални филми бяха наградени с голямата награда филмът, който е посветен на американския писател Уилям Фолкнер, както и филм, който е посветен на евреите от България и тяхната съдба по време на Холокоста, се казва Монументът на любовта. А тази вечер в момента в зала 1 на НДК тече прожекцията на първия англоязичен филм на Педро Алмодовър с участието на Джулиан Мур. Той се казва Другата стая, а фестивалът продължава до 3 ноември. И както обеща неговият директор Жаклин Вагенщайн, той е тук още и ни обещава много безсънни нощи с много хубаво кино и литература, от която те са вдъхновени. Благодарим ти от Синелибри, Айше Сели.